Спасен съм аз, защото ти умря за мен. Как да не те хваля със сърцето си? Исусе, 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 викам аз към теб, татко мой. Боже мой, Боже мой, Боже мой, от теб нуждая се, Господи. Елохим, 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 мощен Бог си ти, татко мой. Ел Шадай, Ел Шадай, Ел Шадай, Бог на царете, имама. Няма да се двосрамя, моя Бог е с мен. Няма да умра, ти ми даваш живот. Спасен съм